Значи това е българският таргет, пачо. Имате ли по една стотинка? Жената е много голяма. Ай, сходи. Хора, ама не трябваше да се Така, отиваме да пазуваме в метро. Значи това е българският таргет за всичките, които гледат американски ютубъри. Значи от моите хора сте. Значи това е българският таргет, пачо. И трябваше да направя фриз фрейм. Карай, следващия път. Трябва ли ми карта за това? Аз помня, като малък има по-скъпа. Имаш ли две по една стотинка? Две по една стотинка? Да. Не. Може ли да помоля за две по една стотинка? Имаш ли? Какво му направи? Чай малко, дай ме. Извинявай, моля те, помоля за... Имате ли по една стотинка? Що? Просто ми трябват. FBI, open up! Не знам, нямам идея. Моля, бе, виж се. Ама мисля, че нямам. Имам по две, вършат ли работи? Не, по една стотинка. Една имам само. Добре, ето ви две стотинки. Оставете. Не. Странно, защо ви бяха? Така се става милионер, само така ви кажа. Да, лек ден. Ще е сега, кой да питам? Кой да изтормозя? А, и тия. Не, тая крива, от сега казвам. Извинявам, че я преснявам. Имате ли една стотинка? Само една ми трябва. Йес! Добре, ето две стотинки. Не, моля се. Абе, не стига, бе. А, хора, така се става милионер, да знаете. Водата се дрежа микроби, бе. Аз пия само алкохол. Лек ден, благодаря. Значи напред сме с две стотинки, маняци. Така че AdSense-а, мое го забрайте. Така се правят пари. Такъв е. Изпуснах едната стотинка. Така. Ето една, още една. Така, какво ще ги правя след тези две стотинки? Намерих между другото. Сега ще се отключиш количка за две стотинки и си вземеш стотинките. Чеки сега, значи ти буквално трикът е... Но как може точно аз кога са кане да ти го покажа? За две стотинки получавате цял автомобил. Забравих, какво трябваше да взимам. Ето това. Напред, и какво са прави на тази машина? Нищо не ставаш си картата. Маркираш си това. А, картата? И милионер ли ставаш? Аз карах 2 стинки ниско. 2 стинки, браво, да. Така се плача с малко. Къде ли е своята мето карта? Окей. Айде, им дали спечели. Скай палата, аз искам палата. Ох, напрежението е много голямо, аз така не притеснявам се. Пак питай. Ими какво? Чао, лек ден. Ама, то трябва ли да е смесено шоколад, черен шоколад с какао или... Те по принцип така ги правят. Аха, то е комбинация. Не знам, даже въобще има чуш с такъв... Не, че не знам, аз съм един от най-добрите готвачи, но все пак. О, край. Край. Значи, в принцип, не може да ме съблазните с нищо. Нито може да ме съблазните с шоколади и така нататък, нито пък нутела. На мен ми дайте зрънчо или най-евтините курасани от 20 стинки. 15 даже. Според мен е това е. Аз усещам, че е това. Това е. Това ми харесва, а? Ами, колкото повече, толкова е повече, нали така? Ме че пухто ли беше, кава? Колкото повече, толкова е повече. Много благодаря. Пудра захар. Ай, сходи. Това ще стигне ли? Да. Аз съм на диета. Бип. Тая жена имаш синя коса. Мега яката коса имаш. И аз към така. Ехааа. Какво става, колега? Джанк. То са готин. О, изстелен! Изстелен! Яу! Така, взехме всичко, сега остава само да изчистя. Така, здрасти. Добре дошли в кухнята на Зарко Раев, поредният епизод, където ние готвим уникални ястия. Не уникални, извинявам се, на ниво ястия, където никой друг не може да изготви. Гордан Рамзи кой? Ути Раев, чеф Раев. Така,
имаме подразаха. Ванилия. Течна ванилия, батьо! Масло. Искам да ме аксепнете в Beauty Guru Community-то. Please. Какао. Той е черен шоколад с какао, но какао. Брашно. И заар, батьо. Така. Днес ще готвим. Да, познахте. Не по моя рецепта. То не, че до сега са имали моя рецепта, нещо, ама все пак. Понеже съм най-добрият готвач, трябваше да дам малък шанс на някакъв акаунт Tasty. Tasty. Били много известни. Ако аз успея да го направя това нещо, а не, аз ще го направя това нещо, защото аз съм професионален готвач. С сертификат. Ако мислите, че имам сертификат, ето го сертификата. Да, понеже в момента съм на диета. За всички, които малки скопки отварям, за всички, които питат в момента какъв ти е режим и така нататък. Хора, в момента съм на абсолютно никакви, почти никакви, на два дена от седмица съм на въглехидрати, почти нямам през останалото време никакъв въглехидрат. Затварям скобата. Другата неделя имам cheat meal, като мога да ям тези неща. Затова ще правим днес домашни орелка. Нека гледаме видеото. Между другото всички линкови ще са долу в описанието. Чакай, колега, чакай! Daddy, chill. Добре, ние вече почнахме, окей. Значи, трябва ми голяма купа. Готово. Ви знаете ли, че аз не съм ял и след няколко часа съм на зала? Какво? А, искате да видите какво ще ям? Окей. В принцип аз закусвам следното. Breakfast! Овесени ядки, 100 грама, около 6-7 яйца. В принцип трябваше да е само един жълтък, ама вече станаха 3. Но аз един слагам 2, един въобще не слагам, така че. Между другото, малък сайд ноут, не съм ял сладко вече от... Днеска е... Какво е днеска? Не съм ял вече 5 ден сладко. Което не беше се случвало от... Мисля, че повече от година и половина. Да, имаше някаква човка вътре, окей. Измерваме. Аз трябва да взема телефона. Yes! German Precision! След като сме сложили яйцата и овесените ядки, слагаме вода. За тези, които се ме питат, брат, какво да яме и какво е изкус, аз ще дам един съвет. Ако ще едете въглехидрати, ги аз ще приеда тренират. Или за тези, които не тренират, което диетата и режима за хранене върват ръка за ръка, но за тези, които не тренират, поне ги яща сутрин. Така че слагаме бананчето. Убивате го само от едната страна, да остане и толкова. Хвърляте останалата част и правите следното. Аз не знам дали се фокусира това нещо. Слагате лъжицата и буквално режете малки парче. Дай падна. Вместо да използвате нож и каквото и да било. Не съм... За малко падне камерата. Не съм шугувам, наистина е 100 пъти по-горе. Ако сте като мен, които наистина умират за сладко, си взимате стевия. Взимате едно хапче, правате го на плота, взимате лъжицата от преди малко и буквално го чупите. Сега, това нещо идва тук. И сме точни. Защото искате да ви кажа една история. Значи, вчера започнах аз... Хареса ли историята? Здравей. Hey Siri, how much grams is one cup? Grams and cups are not compatible. Търся това оранжевото нещо от спешала за 3000 абоната, където го използвах за измерването на звездичките. Как стана? Трябва 200 грама захар. Това е сух. Значи гугълнах, че захарта One cup е равна на 227 грама захар, което... О, всичко се разда. Две супер лъжици сол. Една, две. И трябва да го разбъркаме. Намери го. И това го намерих, ама не мога да намеря бъркалки. Трябва да го изпия това нещо. Вземи си професионалното устройство. Сещам как се чуши сега.
не! О, не! Нека ви покажа какво току-що направих. Първо, ще го начупим малко. О, той с това го е разделил на малки парчета. Може би маслото трябваше да е малко по-меко. You're an idiot. Супер. Красота. Две яйца. Ако си като мене и ядете толкова много яйца на ден и забравите, че ще ви трябват яйца за това, не използвайте малко от жълтъците, които са ми останали. Рис, почели рискови. Добре. Зало всичко вървиш както трябва. Пише two cups, което означава две купи. Значи купите не ги знам грамове. Също вече ги знам, защото ги гугълнах. И one cup е равно на 225 грама, 227 грама. Ще имаме една лъжица от това колко е. 170 с лъжицата. Само лъжицата е 70, значи сложихме 100. Значи още 4. Така. Какъв съм професионалист, де? Това въобще не ми изглежда добре. Какъв съм професионалист, де? Пак всичко ще стане... Понеже не ми се рискува много, това ще го помашка малко. That's what she said! О, това е много яко. That's what she said! Това е много яко. Окей. Много яко! Окей. Окей, обаче е много голямо. Daddy, chill. Аха, обаче трябва да сложим какаото. Което е 1,4. Тоест, две лъжици и една четвърт. И една втора сода. Сега, какаото. Колко мириш? Да, излезе половината вънка, добре, няма проблеми. Още едно. И то целият пакет излезе. Май ми трябва още какао даже. Ама... Истинските готвачи намират нови начини да направят още по-деликатесно ястието. Така че не се притеснявайте. Аз съм тук. Аз знам как да готвя. Трябва да стане много thick. Знаете ли какво ще направим? Освен да усерваме кухнята, че ги сложа отново. Да, между другото наистина мириш на Орео. О, хора, това е Орео. Така, ще е хубаво, ако отида да се изкъпя, защото съм мега мръсен. Това трябва да го сложим в някакво фолио, да го направим на купче. И като го направим, трябва да го става за един час. Нека просто да покажа. За какво става въпрос? Красота! Ще се видим след един час. Така, нека видим какво се случи, но... Буквално това е. Това би е следващата стъпка. Трябва да го размажем. Аз нямам печулка, което е малък проблем, но ще се опитам върху това. Ще се опитам тук да го размажа. Пропота, професионално. Made with Zumba Love. Designed for Zumba Lovers. Не съм от най-големите Zumba Lovers. Даже Zumba не мисля, че съм практикувал някога. Но бутилката е готина. Знаете ли, прекалено рохко е. Но ще видим какво ще се случи. Ако някой от тук, който разбира, не който разбира, ми, който е колега, готвач, професионален готвач, да ми даде някакви съвети и да пишете долу в коментарите. Моля ви. Защото, смисъл, както винаги се справям повече от прекрасно, все пак, нали, най-добър готвач. Ще е хубаво, нали, споделите съветите. Имаше една стара поговорка, която казва следното. Какво? Okay. I always spank my dough. Who's your daddy? You're not my dad! Daddy, chill. Ами,
Мисля, че е готово. Сега трябва да намерим чаша. И направим слагаме на това. Това включваме печката. Така, трябва ни хартия, която не знам дали имаме. Ами, хора, както винаги знаете, че се тозар е подготвен, нямам такава хартия, имам фолио, така че фолиото ще помага. Трябва ни, имах някакви шотове, които очевидно не са използвани, защото аз не пия excuse you. Малко, всъщност не малко, ами доста, я да видим какво ще стане. Горе-долу, само трябва да сме внимателно сега. Yes, бе! Бум! Значи, чакам се обаждането от Ути, от Гордан Рамзи, от Гай Фиеби. Чакам ви да ми се обадите и ми кажете браво, моето момче. Човек, това е мега ярко. Малък инцидент имаше, но спокойно, хора, ще го съживим. Все някак. Това е дебел. Затам да направя една голяма. Едно голямо орео. Сега имаме 1, 2, 3, 4, 5, още една. Така, сега това всичкото трябва да съединим. Стане една купчинка, поне това е планът. Сега ще вземем някоя купа и ще направим кръг от това нещо. Само че тази купа е малко голяма. Окей, слагаме го. Тия звуци ми напомнят на нищо друго, ама вие си знаете на кой ми напомня. Daddy, chill. Най-важната част, хора. Трябва ми нещо от сорта на нож. Или нож. Трябва да направим операция. Махаме тези части. Отделяме ги. И плавно го пъхаме. It's time to stop! И сега трябва да сме много бързи. It's time to stop, okay? Yes, бе! О, ш**, нямам място къде го сложа. No more! Кое? Не се прави така? Не, бе. Хора, фърната се включи и може да стане напечено. Завъртаме няколко пъти, може да се отлепи. Между другото, патента е мой, така че копирайте. Не, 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 не. Yes. Yes! Сега на 160 градуса за 15 минути. Hey Siri! Start a timer for 15 minutes. Okay, your new timer is running in 15 minutes. Thank you. И сега трябва да направим вътрешността на това. Между това не знам какво ще го правя. Щеше да е хубаво направя още няколко, ама. Този път слагаме половинката от първият път маслото. Дали ще знатам да го смачкам с ръце първото, което е, не знам как ще го измия. Да, няма мини. 500 грама от пудра захар. Хвозгат ми се ръцете, не мога да. Една цяла супена лъжица ванилия, т.е. две такива. Колко му мириш ванилията. Така, друго. Не, трябва да го разбъркам. Трябва да ги измия, да не? Мисля, че ми трябва още масло. Красота! Чакай, сега ще ви покажа. Просто красота! А, ето трябва да ги изкараме. Така. Хора. Хора, това май не трябваше да се случва. Хора! Окей, малко по-голям са отколкото очаквах. И
сега почваме да мажем. Между другото, нека тестваме поне едно. Също са. Yeah! Ами, ето ги двете. Само че се начупиха супер новото. Така че няма да се получи една голяма. Сега трябва да ги намажем. Време на истината. Малко съм прекалил с маслото, но иначе вкусът е същия. Момента на истината. Кукинг с Азар. Надявам се да ви е харесало видеото. Ако ви е харесало видеото, нанесете лайк и абонирайте се долу. Благодаря за 5000 човека. Не знам как ги стигнахме. Още веднъж ви казвам. Надявам се да ви е харесало видеото. И пожелавам ви един страхотен ден. Пис! Тази страна на бисквитка стана още по-дебела. Ей, майка ти ш**а! Кого ще блъскаш, често ти кажа?